Здравейте, аз съм Шарохек, с мен е Балма Пъй, днес играме GTA 5 синглплеер. Днес ще изпълняваме мисии синглплеер. Виждате просто откъде излезе Тревор от някакъв контейнер тук. Беше си легнал, но когато почнахме той стана и нали съответно излезе. Да, сега трябва да маркираме мисията с Т и да отидем до нея. Има и питанка иначе. А това тук какво е, бе? Уоу, това си Rampage. What the fuck? Я дай това. Това изглежда интересно. Rampage му е когато натиснеш L3 и R3 едновременно, нали? Това му е скила май, така се нарича, не съм сигурен. Ама има и някаква питанка, ако я виждаш. Да, ама дай по-добре това изглежда по-интересно, не знам. Само ако знаем как да излезем от тук ще бъде хубаво. Той къде се снебива този човек, не знам просто. Тук няма как, защото е бодлива тел, трябва да прескочиш от тук, така. Та за малко си чупиш главата в стълба. Размина се между две коли като... Надали ще я настигнеш, той сигурно е бил пиян. Гледай някой за теб дали ще мине. Ето е бус. Но и той едно и също дали пешали с това ще ходиш просто. Дай само да не те подгони полиция дано. Добре, те са някакви... Каква е тази фирма Метероид? Какво ли правят? Не знам. Добре, той те подгони, дай бягай, че те настига като гледам. Тук имало светофари, ако знаехме направо щяхме да дуаме да си вземем по-хубава кола, но няма значенията. Сега сме тръгнали към това, виждате намира се на 0,20 мили, как се заби направо. Ти взимна половината бус. Не се знае какво ще прави, защото Тревор, нали, не се знае какво ще очакваме от него, може да убие някой човек, може да го затвори някъде. Както знаете, затваряхме хора в хладилници, правихме и куп други простоти с Треворта. Сега не знам каква ще бъде неговата простотия, която сега ще направим. Дано има убийства, поне като гледам как е обозначено на картата, е някакво интересно. Тук някакъв си... помислих, че си боядисва колата, той е сложи отгоре някакво синьо. Това място горе-долу ми е познато, тук някъде не живееш или на някои от другите герои, някакъв, не знам. Добре, слизай. Тук има вино и бира. Бог знае какво ще правим, това е кръчма. Та поне според мен. Вау, на това забито ли му е... не. Това оръжие има. Увеличи малко, че нищо не чувам. Та като гледам, още не сме дошли, вече се забихме. Момент само да се увеличи, че нищо не се... Той извади оръжието. По-скоро му го взе. Да. Много нагъл бе, взимам му Rampage. Дай биги. Аз ти казах, ето, убивай, давай. Като гледам колко си точен. Давай. Няма да е да се скриш някъде обаче. Ето тук може. Давай надясно. Къде има място, бе, давай тука. Давай за тази ограда, така. Та нали не е много удобно от тук, ама... Давай, те все пак идват към нас. Колко пъти ще презареди този човек, давай. Кил с 8, кил с 9. Той е някъде... Точно до нас. Отдръпни се от страната, няма смисъл, те просто идват много бавно. Тук си ги стреля просто, давай. Там горе на покрива. Горе на покрива, човек, горе на покрива. Ето го, да. Скри се за стената вече, давай, идва кола някаква. Давай, стреляй. Някой ме стреля, човек. Узнам отстрани. Горе, давай, за теб, гледай, нагоре. Нагоре. Уоу! Дай по другия! Не, стига да е. Добре, като някой бавно развиваш. Давай, скри се за другата страна, тук има много. Отдясно човек. Не бе, къде гледаш ти? Омага, как не те убиха, просто нямам си никаква представа как не те убиха. Това някъде отгоре ни стреляше, не знам откъде. На малко ме става да не ливнеш мисията, не знам що. Давай, скри се тука. Дай стреляй ги така просто, давай. Давай, стреляй. Някакъв идва отляво. Добре, скри се някъде, намери някакво друго място. Човек, качи се нагоре по стълбите, ако не. Там пред теб. Тук за тази ограда застани. Или... Какво стана? Не се отдалечихме, аз какво ти каза? Да. Не си елиминирал достатъчно човека. Трябва повече да убиваш. Давай, би ги по-бързо.
Не виж и то, затова се филна. Давай, почвай. Трябва да направим повече килове. Имаш минута и 50, то е за време. Давай, убивай. Изобщо не се маха от тука, давай, бий си ги така. Аз ще умра тука. Няма да умреш, бе. Имаш адреналин. Давай. Давай, убивай. Махни го това, давай другите. Давай надясно. Така, давай. Не виж, че не ти тегат в очи кръв. А отляво някъде, точно до теб те стреля, човек. Точно зад теб. Така. Скла. Скла някакъв идва, давай. Давай другия. Давай. Добре. Давай. Направи някъде към 20 кила и след това вече можеш някъде да се скриеш, поне според мен, не знам. Но дай, киловай си ги. Добре. Горе на покрива. На покрива, човек. Колата. Давай другия. Как сега ще презарядиш? Няма да се скриеш зад колата. Давай. Или се превъртай постоянно, давай. Стреляй, се превъртвай. Превъртвай. Давай, стреляй, превъртвай. Давай кил, превъртвай. За теб. Давай. Убивай, превъртвай. Идва някаква кола. Там, превъртвай. Тоя. Готово. Колата. Уоу, тук стана направо касапница. 30 секунди, давай, убивай. Давай, и другия. Давай сега, за теб. Защо се въртиш като... То зад колата... Не, то няма никой в колата. Дай натам. Добре, къде са те, бе? То го би с един хит. Гледай там, каква гвардия идва, давай. Добре, мисля, че поне според мен направихме достатъчно килове. 43 кила. За теб. Този къде се пак крие в тази къща. Добре, убихме го. Давай натам, идва още една кола. Чакай, не стрел толкова далече. Давай. Свърши. Добре, видим сега. Yes. Преминахме Rampage от... С колко го взехме? 6000 чуда, килове. Добре, всичко. Явно сме го взели с голд. Страхотно, за пръв път, може би. Да правим сейф. И сега още една мисия. Отивай към Тато. Тато и мисията така се казваше Rampage и... Аз ти казах, че нещо ще се биеме. Има още една така мисия. Мини и нея. Точно до теб. Още един Rampage трябва да направим. Този Rampage е по принцип 55 кило и като продължаваш да правиш, нали, килове. И така, сега сме тръгнали към другата такава мисия. Да ме тя обаче колко време ще бъде, защото тази беше 2 минути май изписа, че трябва да убиваме постоянно. И нали там колко килата, гледай да правиш, нали, хедшотове, защото са ни нужни. Мисля, че тази искаше 6 или не знам колко точно. Да, отлично направо. Половината кръв си я свали още в началото. Газим хората. Тука. За теб. Кое оръжие си? Няма значение, давай това Assault Rifle, давай. Добре, давай, почва се. Да, тук няма адреналин. И тук е фейл според мен. Готово. Ти защо започна ли мисията? Не знам, то не изпиша даже фейл, аз си казвам, ти не си започнал мисията. Поне според мен така, не знам. Той иначе трябваше да изпише фейлд. Май просто срещна някакъв гангстер и се заби с него. Няма друго обяснение. Сега не се знае на колко километра ще ни спалне от там. Колко? Откъде не знам. Я виж. Не е много далече. Добре, взимай кола и се запъти отново натам. Имаме късмет, нали? Тази спрямата, бе. Гати наглед тип. Направо вземете ни отново в болница, моля ви се, че... Добре. Ние му чувихме прозореца и нищо ни няма. Интересно. Това, ако беше по принцип, трябваше да умре човека. Или поне да е със смъртна опасност. Това е Тревор, да той ще изправя. Той е свикнал да му се чупя чешията от главата. По принцип стъклени, нали? Добре, какъв е той синьото? Имаше нещо синьо на картата. Това. Видях, ама не знам какво е. Нали беше маркирал това? Къде изчезна това, бе? Не знам. Я маркирай синьото.
Какво с това синьото? Някакви двама човека са там. Та, какво пише на него? Friends. Какви сте приятели, бе? Трябва да има приятели. Аз мислех, че има само врагове и няколко познати. Пък той има даже и приятели, бе. Сега ще има какви пияници са и те. Та, какво правят тук те изобщо? Добре, внимай само да не ги сгазиш, че... като гледам и те вършат същите прости като нас. Не бе, не го убивай, граби го. Отиди го граби. И сега какво правят тези тука? Не знам. Влез в магазина. Какво е това? Добре, що това изобщо го включи? Я влез в магазина. То те напсува, ма, я го гръмни. Това какво е? Отварят ти даде навигация за къщата ти директно. Добре, в момента маркира към банкомат. Човек, уби го това, той те псува постоянно. Уби го. Гръмни го, бе. Не, Я едната ръка. Не му е нужна. Дай, бе. Чакай, бе. Вземи му паричките. Колко са това? 11. Убихме човек за $11. Добре, знаеш какво предлагам? Много хора пишат в коментарите как да влизат онлайн. Просто натискат бутона старт на джойстика, ето натискам го в момента. Давате тук на онлайн или join friends. Не, по принцип, ако за първ път влизате в онлайн, няма да ви има нито едно от тези, а ще ви има, нали, да си влезете в PCN акаунта, ако нямате акаунт. Да, и като си джойнете в PCN акаунта или ако не сте си направили акаунт, трябва да си направите регистрация, да. Да, и след това първото нещо, което ще ви покаже е да си направите герой, защото няма да имате герой. След това си правите героя и влизате, нали, и то като цъкнете Play GTA Online ви пуска в рандом сезон. Това е нещо като сървър, нали, само че постоянно може да си ги сменяте, нали, това не е от значение, поне според мен. И така, а тези, които са с Xbox-ове и, нали, ако не им е кракнат Xbox-а, да знаят, че ако искат да играят онлайн, това се заплаща и си нямам никаква представа как става това, защото аз нямам Xbox и не съм се интересувал. Иначе, да, ето така натискате Play GTA Online и тук да си направите свой сезон, който няма да има други хора, само можете да канете приятели, които си искате там. Иначе Go натискате и влиза в някой рандом сезон. Да, от началото ви пуска на едно състезание, което трябва да бъде задължително изпълнено и тогава вече ви пуска омага. Какво стана тук? Що? Тревор го убива вече и едно обикновено дърво, просто нямам думи. О, имаш от това! Това тия с конфетите ли са, явиш? Това какво е? Я! Да, това е с конфетите. Я изстреляй нагоре в небето. Ето няма да се вижда, човек, то е да, бе, някъде къде е по-тъмно малко. Не. Кой ни стреля, бе? Какво ти пречиме, бе? Ти добре ли си? Откъртих му вратата. И си изкачи последната за това. Как беше този простак? Омага, дай един стики бомбс. Един или две, давай. Така на фара. Чакай, къде са полицаите? Не знам, гърми. Давай. 3. Чакай, бе, тъгно казах 3, ти изстреля. Изкъпи се поне малко, имаш малко кръв, изкъпи се на това. Това е нещо като душ тук, нали, безплатен. Ужас. Който даже ни обърна. Това беше всичко този клип, надявам се да ви е харесал и да сте се научили как да играете онлайн. Очакваме и тези, които, нали, не са играли до сега. Ако клипът ви хареса, моля ви харесате, оставете по един коментар, се абонирайте за нашия канал. За тези, които не знаят, има и друг канал, където всеки ден качваме на Random Gameplay. Линк към него е в описанието и бъдете чак с нас и видим следващия клип. Чао!